информация за питейни води. Работили сме заедно. Този проблем, който е за Ботак, разбира се, сега водоснабдяването от пречиствателна станция Ястребен, който е с капацитет 120 литра в секунда, имайки предвид, че капацитетът на язовира е 62 милиона кубика вода, въпреки че заради безводието сега е почти на половина, но все пак има надежда и наистина язовира се със своите санитарни зони, с всички изисквания, които са направени и построени. Но от 18 години в Антоново има вода и 50 годишния проблем се реши. Същия проект, който е правен през 1985 година, още тогава, и вие сигурно сте запознати с този проект, е идеята Антоново и Мотай да бъдат заедно снабдени с този проект от тази пречиствателна станция. В момента Антоново ползва 8 литра в секунда до 9. За Мотак са необходими около 25, дори може и с 15 литра в секунда, така че огромен е капацитета. Единственият проблем и моят въпрос към вас, дали сте имали от страна на напоителни, защото собствеността на язовирите са различни, дали към напоителни системи, дали към басейнови дирекции, които са ангажирани с условно водите, които се вземат и се подписват договорите с тях, за да ги пречистим и да направим условно чиста вода. Дали водоземните кули сте проектирали напоследък и какво е състоянието на водоземните кули в язовирите, там където са за питейни нужди язовирите. Много е важно защо казвам, защото в водоземните кули има много детайли, които не работят по тях. Тоест прозорците, които от различни нива трябва да се вземат води. И особено сега при безводието и почти стигане до мъртва зона, примерно до 20 милиона кубика, не знам колко е, не искам да бъда благословен, вие сте специалистите, могат да се вземат води, но тази зона, откъдето се взема, а долните са или запушени, или вече са в несъстоятелност да се вземат от там, или пък тръбопроводите, които се вземат от водоземните кули, дали при вас този въпрос е поставен от страна на институциите, които отговарят за язовир, казвам от различните институции? Защото това ще дойде следващият бич към питейните зони, към пречиствателните станции от тези кули, които се подават вода към язовирите. А за да се ремонтира, аз съм се интересувал, трябва да водолази, екипи и така нататък, който е сложен процес, но нито една институция, предполагам, не се е замисля, че трябва след 50-60 годишно стопанисване на тези коли, че те вече са ерозирали и би трябвало да се заложат средства там. Другото, което искам да споделя, това ми е единствения въпрос, няма да ви задавам втори въпрос. Знаем, че аз няколко път с колегите от регионалното развитие сме коментирали, че приоритетно общините, особено по приложението сега тези средства, които се залагат за общините, за проектите, трябва приоритетно да се залагат и да се точкува и да се дават пари. Примерно 100 точки за тази община, която е за подмяна на водопроводната мрежа. Преди 3 години беше някъде около 15 милиарда необходимо за цяла България. Сега може вече спрямо отделянето на цените да се увеличила тази стойност, може до 17-18 милиарда. Ако ние, както и тази програма за санирането на сгради, може санирането да изчака още с 3-4 години. Но ако ние не подадем към общините средства за подмяна на водопроводна мрежа, за довеждащите водопроводи, именно и ако са общински язовири, за такива кули водоземи, ако това не се направи, или ремонт на пречиствателни станции, някои язовири, примерно, които или пречиствателни станции, които нямат озонаторни системи, да се сложат озонаторни системи, защото стигаме вече до мъртва зона, а озонаторната система ще пречисти и тези води. Това са въпроси, които при едно точкуване да бъдат давани пари не е толкова за саниране, колкото, примерно, ако 2-3 милиарда годишно се заделят за всички тези километри водоснабдителни мрежи,
и подмяна на водопроводните мрежи, мисля, че за 5 години този въпрос изцяло би могъл да бъде решен в България. Това е което исках да споделя. Всъщност вие направихте два